Otra vez con las cosas. Y me puedo resumir por qué. Prende esas caras, voy a contener. Esas caras me tardan. Va a meter a meterme. Sobre todo, si es que son barca. Y son safe, no. Y son safe, no me grata. Y. И ето. Така, запалих по камера. Така. Тръгваме назад. Така, ще да го обясних. И сейчас сега ще видим стара хода по коли. Стен да видя така. Като нормален. Така, стоп. Стоп, Марко. Ето тук, като тръгнете за магистралата и трябва да магистралите да има отход една миличка. Само, значи последните така, нарека следите от камиона. Иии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 иii Така, прага, ето. Аз карам да се усетим. И ще видим пич. Какво стана? Стана, бе? Тук музик, път на бързака и път на бързака. Да, ето. Така, хора, забрех малко да пусна. Уу! Клипа да го ще направя нещо. Ще да го просто нещо. Обаче това се пречи. Това ще го преместа горе. Така. И пак същата работа. Уу! Какво направих тук, бе? Така. Много бати. Уху! Ага! Това е на влакчето. Влакче експрес. Също една лапа, докъде сме стигнали. Стъпинг. Аз миналата игра бях си наел поради швир. А мисля, че швир ми още е тип, а не. Ай, как ще мери и ще мери и ще мери. Значи си не мисля, че е тук, а че пак ще е тук. И не мисля, че е тук. Значи, хора, аз стара бъде в това достатъка и бъде пълни скачани и тук някакъв болни, блъскал. Аз ги много отрицаха и като ми не обаявам, защото нямах пари да си го правя. И ще правях много един, когато сме да го си начин. Хора, следващия клип може да разцепим мучки, ако искате.
Или пък може да покажа друга игра, която е само Америка. Тя като Американка. Също като те, обаче само с Американска. Не знам за болно като Американка. Малко по-бедно. Уау! Ето така е маската. Маската е бърка. Така е като малко. И да върчите с 37%. Станаха много големи, като те гледаха. Баци, пиян царач. Това сега си пусна на този резко интернет. Не, я цик. Про, нека тръби да ни пазе. Ще трябва да паркираме. А, ето го. Ние ще паркирахме да го. Ще да пишем още за това. Това съм много грамотен. Абе, няма паркирам. Бе, ден сме направили. Така хора, тук ще влезнем и по-тихо. И това ще от този клип. Кажете в коментарите, какво ще ви да се трябва на мултиплеера или да почнем поредицата с американските канали в Америка. Казвайте долу в описанието, долу в коментарите, лайка, сабскрайба, камбанката. Знаете всичко. И бай-бай за сега!